усложняваш влизането си във форма. Ето ти 10 прости съвета, които ми помогнаха да се превърна от това в това, както и други мои клиенти успяха да направят същото. Ако все още гледаш това видео, значи имаш нужда да разбереш тези 10 съвета. Но преди това, за да можеш да извлечеш максимум от тях, искам да знаеш тези две неща, през които ще трябва да преминеш. Първото нещо, с което започнах преди всичко, беше да се образувам максимално на тема хранене и тренировки. Искам да съм сигурна, че тренирам максимално адекватно и че се храня максимално правилно. И за целта първо гледах обучителни видеа в YouTube, а след това съм наеки треньор. Второто нещо, което трябваше да направя, след като имах всичката нужна информация, за да достигна там, където искам, е да си направя план за действие и да го следвам, независимо от това как се чувствам. Разбрах, че няма как 100% от времето да бъда мотивирана и винаги си повтарях: не слушай емоциите си, следвай плана. И така следвах плана си и с постоянство резултатите не закъсняха. Просто няма как да давате всичко от себе си, да бъдете редовни и да не постигнете резултати. Не постигат резултати хората, които просто се отказват. Ето и кои бяха 10 основни неща, които правих. Номер 1. Храних се 3-4 пъти на ден. Номер 2. Храних се през по-голямата част от времето с минимално преработени храни. Номер 3. Приемах достатъчно протеин на всяко основно хранене. Номер 4. Приемах поне 300 грама зеленчуци и поне един плод за деня. Номер 5. Спах поне 7-8 часа всяка нощ. Номер 6. Правих винаги по 10 000 крачки на ден. Номер 7. Тренирах 3-4 пъти седмично. Номер 8. Опитвах се да прогресирам на упражненията, т.е. да ставам по-силна и да ги изпълнявам с правилна техника, разбира се. Номер 9. Тренирах близо до отказ и до отказ. Номер 10. Бях наистина редовна и винаги търсех решения, а не оправдания. Например, ако не мога да отида до фитнеса, ще тренирам вкъщи. Ако нямам време за 1 час тренировка, ще направя 20-минутна тренировка. Ако, например, съм на почивка и нямам достъп до фитнес, ще правя упражнения със собствено тегло. Когато нямах време да си готвя, си купувах готови пакетирани високопротеинови продукти и плодове или просто си поръчвах здравословни избори от някой ресторант. Цялостно гледах да бъда проактивна и да адаптирам всичко спрямо ситуацията. По пътя на моята трансформация научих толкова много и аз самата вече съм треньор от няколко години и помагам на други дами като мен. Ако имате нужда от помощ за влизането ви във форма, ще се радвам да направя всичко възможно по моите сили, за да ви помогна. И ако наистина сте готови за промяна, може да ми пишете shape на лично съобщение и ще ви обясня как мога да ви бъда полезна. А ако искате просто да виждате още подобни видеа от мен, ще се радвам да харесате това. Благодаря и до скоро!